Здравейте, хора, аз съм Тони Беге. Да. Във втори епизод, помните, нали, това е продължението на втори епизод. Времето ни беше стигнало и ми се изключи камерата. Да. Сега ще продължим. Бяхме стигнали до, нали, когато пребягах на бегом през вечерта в къщата. Нали, в мен имаме 7 айрон. И да, сега ще го спечем. Сега ще го спечем. С хубавия кол, който имаме. И лягаме да спим, нали? После, като го изпечем, ще си направим айрон кирка. И отиваме да изкопаме намерените диаманти и голд, за които бях адски хепи за този епизод. Си казах, щом камерата ми се изключила и така, задължително ще направя втори епизод, за да изкопам ценните работи. И да, направих го. Добре, идва и моментът на изненадата. Правим си айрон кирка, приятели. Тя е готова. Айрон кирката е готова. Ще направим също така и още една каменна. Още една... Още три камени. Ще правим още три камени. От камик. И ще продължаваме да копаме. Естествено, след като се направя и торчове, понеже те вече са насвършвани. И да, торчове. Да, там ще торчове сега. Така, ще направим малко торчове. Хоп. Ето. 1, 2, 3, 4, 5. Направихме си 40 торча. Толкова не си гът. Слагаме останали колец тук. Този кол от дърво го слагаме тук. Слагаме си камика. И продължаваме, нали, ще слизаме. И ще продължаваме да копаме, докато не намерим още скъпоценни неща. Естествено това бебче го оставаме тук. Тези глупости оставаме тук. И отиваме към пещерата. Опа, храна. Се подготви храната. Така. Вау. Да, хора, продължаваме. Тяма да се изкопаме. Не. Малък зомбак ли си? Не, наливаме малък зомбак. Малък зомбак. Хора, малките зомбаци тук са ги направили адски досадни. Ай, понимавай, господин скелет. Двама са. Ужас. Тя ми ги трепим. Ще ги шамаросвам. Ще ги карам на шамари. Това да не е то от водата. Не е то от водата. Иди там. Не може да не оцелиш.
Всичко в мене. Всичко в мене. Yes. Това беше изключително рисковано. Веднага с тези 4 айрон си правим бутуши. Написано от скелети и глупости. Така, продължаваме, хора, с айрон кирка в ръка, с гордо вдигната глава. Отиваме да си копаме даймонда. О, yes. Колко съм сайтнат. Мерихме голд. Голдец. Колко голдци имаме? 9 голд, добре. Идва и айрона. Идва и редът на 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кога ви кажа, хора? Ха! Късметля. Ими да. Този епизод продължение, главно това ще правим. Ще продължаваме да разкопаме някъде наоколо. Естествено, като се използваме тази кирка. Добре, хора, не очаквали сме толкова надълбоко. Ми хора, главно това щахме да правим в епизода, но не можа да довърша. Да. Това ще бъде. А, да, и бронята. Оп. Опса. Добре, хора, аз се губя в собствените си разкопки. Ужас. Еми, добре, хора, ще се върна, когато съм в къщата, но този път няма да спра клипа.